Здравейте, приятели, за много години, да сте живи и здрави. На колегите пожелавам пълни кошери с пчели и пълни магазини с мед. Отдавна не съм качал клипче, просто по самите пчели нищо не съм правил. Правил съм рамки и подобни неща, не съм снимал, скоро може и да снимам и там. Днес е 6 януари, в момента е около 10 градуса. Сега ще отварям набързо кошерите. Хем да видя дали има някакви загуби до момента, хем да слагаме питки. И после ще обясня за това как се участва по програми. Имах такива въпроси, бях обещал да го направя. Просто изчаквах да тръгна по пътя, да събера някакъв опит, за да мога да разказвам и да не излъжа някой, когато обяснявам нещо. Така че после ще обясня и за това и ще покажа и какво съм си купил. Тук кълбото е вече горе. Доколкото виждам, си имат мед. Така питките ги режа на буквата П и ги завивам и ги слагам над кълбото. Така, и затварям кошера. Няма да ги пипам, няма да размествам рамки, за да не... Ако има някакво пило, да не изтини. Днес го дават жълт код за вятър, така че докато все още малко по-тихо, так му тръгва да се засилва вятъра, трябва да свърша работата. Така, тук кълбото също си е горе. Тези са още от питките, които бях давал август месец. Сега няма смисъл да снимам на всеки кошер, правя едно и също. Накрая, като се включа да обяснявам, ще кажа дали има загуби. Надявам се да няма. Семейството е малко доста по-слабичко. На 4 междурамия, но само в предната част е. Надявам се да оцелее. Ще видим.
литиум. Това не трябваше да става, че ги раздразних. Така, ами ще се включа вече, после като обяснявам. Днес няма да мога, утре ще отида на другия пчелин, надявам се да няма силен вятър, да мога да отворя и там. Така, приключих на този пчелин. За сега нямам нито една загуба. Евентуално може да има 3-4. Има няколко доста слаби. Примерно едното семейство, което беше напазнато от уси, е на едно междурамие, максимум 2. Може и да оцелее, може и да не оцелее. Но като цяло съм доволен от състоянието на кошерите. Няма да казвам за сега повече детайли. Ще ги кажа на пролет, нека да видим как ще презимуват. И тогава ще кажа реално доколко съм доволен. Понеже доста колеги ми помагаха с съвети. И нека да видим как ще презимуват. И тогава ще кажа спрямо други години как са ми били пчелите. Сега да разкажа за участието по програми. Значи, за да участвате по програми, трябва задължително да сте регистриран земеделски производител. Ако някой се чуди как стават нещата, имам клип в профила ми, където обяснявам как се регистрира пчелин и как се регистрираш като земеделски производител, какви пари се плащат, къде се ходи, там обяснявам всичко. За програмите трябва задължително да сте земеделски производител, за да участвате. Не казвам, че трябва да си плащате постоянно осигуровки, за да бъдете земеделски производител. Нали? В другия клип съм обяснил по-подробно. Как се случват самите неща? Сега държавата, нали, там министерството пускат някаква програма. За да знаете каква програма има, за какво става въпрос, трябва да отидете в Общинската служба по съвети в земеделието. Общинска служба съвети в земеделието. Във всяка област трябва да има. За Добрич е високото тяло на 8 етаж. Там служителите могат да ви обяснят дали в момента има някаква програма, по която може да участвате, дали предстои да има такава. Нали, те могат да ви дадат точна информация, да ви обяснят за какво става на въпрос, какво ще се изисква от вас, какво ще получите на среща, за да знаете дали искате да участвате в това нещо или не. Защо трябва да сте земеделски производител, дори като отивате да питате? Защото хората там, нали, те получават заплати, но предполагаме получават някакви бонуси за извършени консултантски услуги. За да могат те да си получат, нали, на среща заплащането и да отчитат дейност, че са ви консултирали, то те консултират само земеделски производители. Тоест, ако отидете без да сте такъв, най-вероятно няма да ви обърнат внимание, понеже те от това нищо няма да получат никаква дейност, няма да могат да отчитат легално, така да се каже. Сега, ако искат по нелегален начин, вече ви трябва да се разберете с тях и дали въобще ще стане да се разберете по този начин. Ако има пусната програма или предстои, те ще ви кажат. Напълно безплатно ви изготвят проекта. А реално те са на ваша страна да ви помогнат да си реализирате проекта и да получите финансиране. Тоест, нали, може да им се доверите, те да ви подготвят нещата. Съответно, може примерно от вас да ви се обадят ела на лекция, нали, по нещо си, може да получите сертификат за това нещо. Те реално пък ще отчитат, нали, че са си свършили работата, така че там стават нещата взаимно да си помагате. Когато те ще правят нещо, ви се обаждат, ви отивате на лекция, слушате, може да научите много интересни работи, ще се подпишете, че сте били там. Те съответно ще получат на среща, нали,
дейността, която са извършили, че е имало хора, нали, всичко е както трябва. Сега моя опит какъв е с програмите. Аз началото на миналата година, даже не по-миналата, в края, се подготвих да участвам. Като може би една година още преди това се регистрирах земеделски производител точно заради това, за да мога да участвам по тия програми и изчаквах. Значи аз ако съм се регистрирал, точно така, аз се регистрирах юли месец 22 година, мисля, че беше, да не ви излъжа. До края нямаше никаква програма, по която мога да участвам. Нали, там пчеларските интервенции си вървят. Все още там не съм купувал нищо по тях. 23-та разбрах, че ще има програма. Обаче с това постоянно сменяне на правителства и така нататък няма кой да отпусне финансиране за тези неща. И за това вече към края на 23-та, нали, аз документи всичко ми бяха подготвени. 23-та към края вече стана ясно, че ще бъде отворена програмата за кандидатстване в началото на 24-та година. И започна подготовката на моя проект, като аз нищо не съм правил, нали? Хората от съвети в земеделието, те подготвят всичко, само ми се обаждат, отивам, питат това, идват на място също, на единия, на другия пчелин. Помещението тогава не беше, нали, направено, но идват да видят всичко, защото те го описват, какво имаш, какво нямаш, от какво се нуждаеш, как смяташ, нали, по дадения проект да реализираш финансирането. Всичко това нещо те ти го подготвят. И януари 20, всъщност с една година излагах, не 23-та, а 24-та е било. 25-та миналата година, януари месец, подадах документи. Нали, всъщност те ми ги подадаха, нали, с електронен подпис мой. Всичко това е другото, което трябва да извадите, електронен подпис. Нали, има такива фирми, всеки град е различно. За Добрич, ако някой пита, мога да му кажа къде може да си издаде електронен подпис. И той ви трябва със сигурност, защото като се подават документи към село, нали, Държавен фонд земеделие, там трябва да ги подписвате с електронен подпис, други варианти вече няма, работят само електронно. Подадах документи и това беше и бройката, която гоних през годината, понеже аз бях кандидатствал с зимния си преглед от 70 броя пчелни семейства. Аз трябваше пролетта да го имам, съответно имах доста големи загуби, над 50% бяха, 55 по спомен. И трябваше да върна, защото предстояха проверки. Трябваше да възстановя бройката. Оттам бяха отслабени доста семейства, само да имам бройката, за да не отпадна от програмата. Веднъж ми идваха на проверка, първо. Тогава констатираха 68 семейства. Нямаше кой знае каква голяма проверка. Аз си казах, че са 68. И те ми написаха предписание, че имам един месец, като срока, нали, сме го коментираха колко време. Аз им казах, че мога и за 2 дена да ги направя, нямаше никакъв проблем. Но писахме, че имам срок от един месец да ги направя 70. Съответно аз ги направих, впоследствие даже бяха малко повече. И след месец и половина-два ми дойдоха отново на проверка. Точно заради това, плюс имах някои разлики в документите. Те ми казаха какво да си подготвя. На втората проверка всичко беше налично. Те поддържат кореспонденция чрез село с вас, изпращат ви уведомления, а за проверките ви се обаждат да се разберете кога да дойдат. Не е окей да отказвате, защото откажете ли, вече не участвате по програмата. Имате там някакъв срок, не сте го изпълнили и отпадате просто. След което документите в принцип се разглеждат, ги пръскат на различни места из България, предполагам, за да няма корупция. Моите документи бяха в служител в Враца, като служителката ми изпрати уведомление с
неща, грешки констатирани в документите, с които съм кандидатствал. Нали, там се дават скици на имота, ако не е ваш договор за наем, ако е ваш нотариален акт и други такива документи. И някъде числа, грешки, ходи се на няколко места, нали, тем от съвети за земеделието ви казват къде да ходите, какво да правите. Получих 8 или 10 точки, които трябваше да отстраня. Като намерих телефона, понеже някои точки не знаех как да си реша проблема, обадих се на жената в Враца, обясни ми какво иска от мен, оправих си документи, изпратих ги, всичко беше точно. И септември или октомври ми изпратиха договора. Вече, нали, мога да разпиша, да получавам финансирането. Финансирането по програмата е в размер на 20 000 евро. Като първо ви се дава 10 000 евро. След като изпълните това, което сте заявили, че ще изпълните, тогава ви идват на проверка и ако всичко е наред, ви пускат другите 10 000 евро. С първата сума я получих, т.е. нали, подписах договора, с подписването имах 2 месеца срок да получа финансирането. Т.е. те имат 2 месеца срок да ми пуснат финансирането, понеже аз съм си изпълнил всичко. В началото на декември получих финансирането. Какво заявих, че ще направя по програма? Значи трябва да се направи инвестиция в някакъв вид машини, но не може всичко. Примерно, моето беше свързано с иновации, центрофугата не е иновация, т.е. не мога да си купя центрофуга, дори да имам нужда, нали? Няма да мине по програмата, няма да събера достатъчно точки, понеже всичко е с точки. Лимита по тази, която аз участвах, е 109 кошера и минимум 40 и няколко. Колкото са повече, ще съберете повече точки. В моя случай кандидатите бяхме по-малко от обявеното финансиране, т.е. всички, които си изпълниха нужните искания, нали, като брой кошери, които са заявили с пчели, документи, всичко да е било изрядно, всички сме получили финансиране. Трябваше да се направи минимум 3500 евро инвестиция. Аз ще кажа след малко и ще покажа едната машина, която съм си купил. И в рамките на до година, до август месец, трябва да увелича броя на пчелните си семейства от 70, с колкото съм кандидатствал, до мисля, че 105 бяха, т.е. 35 кошера. Те там ви смятат едни единици, но хората от съвети за земеделието, нали, тия неща, подробности, те ги знаят, за да ви ги кажат. До 27 година, т.е. до година, аз трябва да имам 105 броя пчелни семейства. Като това реално ми търсят по програмата. Да закупя машините, които съм казал, че ще закупя, да ги имам, като трябва абсолютно всичко да равни в документите. Т.е. примерно машина за разпечатване. Ако вие кажете, че ще вземете полуавтоматична, а се вземете автоматична, е проблем. Или обратното, казвате, че ще взема автоматична, пък вземате полуавтоматична, е проблем. Добре е да не изпадате в конкретика, нали, марка, модел и така нататък. Казвате, просто такава машина искам, защото не се знае дали няма да бъде спряна от производство, кога ще подпишете договора, кога ще го получите, да няма някакви разлики и после да имате проблеми заради, нали, неща, които не зависят точно от вас. Значи от първата сума 10 000 евро на вас ви трябват минимум 3500 да инвестирате в някакви машини и съответно ако нямате кошери, трябва да си закупите. Ако ги имате, значи може примерно едни 5000 евро, да кажем, да останат за вас. Обаче има едно друго нещо, което, нали, някои хора си мислят, участваме по програми, ставаме богати. Не ставаме богати, защото така е направено, че то да е в полза на пчеларя. Ще кажа след малко защо. 27 година, когато получа втория транш от още 10 000 евро,
мой ангажимент да закупувам нещо и така нататък, не. Те ги остават за мен. Обаче, аз съм задължен от подписването на договора или от кандидатстването за програмата, не съм сигурен кое от двете, трябва задължително в следващите 5 години аз да имам броя пчелни семейства, т.е. от 105, които ще направя, живот и здраве, и да плащам осигуровките всеки месец. Т.е. ако си само земеделски производител, съм казал в другото клипче, че може 2-3 месеца в годината само да плащате и в останалото време просто прекъсвате дейност. Не я прекратявате, прекъсвате. Примерно лятото, юни, юли, август пускате дейност, после прекъсвате. Докато тук, при участието в тия програми, в договора пише, че аз се задължавам да си плащам всичките осигуровки за земеделския производител, т.е. няма прекъсване. И ето там идва тънкия момент, че те пари за странични неща няма да останат. Щом аз трябва 5 години задължително да си плащам всеки месец да бъда земеделски производител, нали, осигуровките. Ето сега пак се вдигна минималната работна заплата. При всяко вдигане осигуровките също се вдигат. Към ноември месец, понеже последно съм платил ноември, сега трябва този месец да платя за декември, осигуровките бяха 300 лева на месец, когато е на минималната заплата 298-299. Да кажем 300 лева, сега може би ще стане нещо от сорта между 320 и 350 на месец. Значи аз за 5 години колко трябва да платя? За 10 месеца са 3600 на година. За 5 години 18 000 лева или около 9000 евро, почти 10, трябва да плащам осигуровки. Тоест, ето втория транш, който аз ще получа през 27 година, реално аз ще го върна на държавата обратно чрез осигуровки. С първата сума 50% отива за инвестиция. Тоест, евентуално от първата сума могат да ви останат едни 50%. Нали, така за вас, и то ако имате кошера. Ако нямате кошера, примерно ако сте с 50 кошера или в моя случай 70, сега аз имам празни до около 100 броя, но ако нямах 35 кошера по 120 до 150 лева нов кошер с примерно 2 магазина, са още 5-6 хиляди лева, а реално не ви остава на вас нищо. Нали? Ако смятате да участвате по програми, защото ще ставаме богати, този вариант, поне аз за сега не съм разкрил да има такъв, но действително можете да си помогнете. Сега ще покажа защо. Това е една от машините, които съм заявил, че ще купя по програмата. Това е полуавтоматична разпечатваща машина. За да не объркам, мисля, че 5300-5400 лева струваше. Значи, ако сам трябваше тия пари да ги дам, продажби в мед, както го купуват на 4-4 и нещо килограма, значи аз трябваше около тон и половина мед, след като го продам на прекупвача, да отделя, за да купя тази машина. Аз в момента съм я купил с пари, които не са били изкарани от мен, а съм ги получил по програмата, а това ще ми помогне страшно много. Нали, в клипчето виждате, че аз с обикновен нож разпечатвах, това си е доста усилие, ръката заболява, докато тук нещата стават доста по-автоматизирано, много по-бързо. Можех да си купя автоматична, но си купих полуавтоматична. Защото имам много видове рамки. Не е един вид, а са няколко. Ако е автоматична и като пусна рамката, ако нещо не е както трябва, докато видя, че нещо се случва, може да ми накриви тук и ножове и други неща и да вляза в едни ремонти. Затова предпочетох да взема полуавтоматична, така аз въртя, спускам рамката надолу и виждам какво става. Ако нещо не е окей, мога да върна веднага назад и да спася положението. Това е причината и разликата е около 3000 лева, мисля, че 2-3000 лева с автоматичната по същия модел, тази е на Лисон.
Имам колега, който има същата, доволен е и реши да се взема същата. Някой, ако има, нали, същата, може също да сподели мнение или някакви тънкости. Другите машини, които съм по програма, съм показал тази и машина за крем-мед и инвертиран сироп. Защото имам желание да произвеждам крем-мед, не искам да си го правя, нали, с машина както трябва. Пък и, нали, не ги давам аз точно парите от програмата сами, няма нужда да ги отделям от продажба на мед или да лишавам семейството си, за да мога да си купя някакви такива неща. Това е плюса за участието по програми. Ако смятате да ставате богати, няма да стане. Поне аз не съм открил такъв вариант, но така може да си купите някаква хубава машина. Реално ще получите, нали, пари, с които ще си платите осигуровките в рамките на 5 години. Дори в началото, нали, вие да си ги плащате. Или ето аз сега може примерно половината, които са ми останали, да плащам осигуровките, докато получа другия транш. Аз обаче купих и още нещо. Купил съм си два матуратора по, спомням мисля, че са 400 кг, но те заедно с машината за крем-мед и инвертиран сироп ще пристигнат март или април. Така че тогава ще мога да ги покажа. Тази беше налична, за седмица я получих. И това е, което се сещам за програмите. Ако има някакви въпроси, може да ми пишете в коментари. Ако нещо кратичко, нали, ще отговоря там. Ако е нещо по-дълго, по-добре прямо в Facebook, в страницата да ми пишете, да мога по-подробно и по-бързо да стават отговорите, да не са натрупвани излишни коментари в YouTube. На всеки ще отговоря, в повечето случаи в рамките на деня. И това е, нямам какво повече да кажа, не се сещам, може и да пропускам нещо. Ако трябва, ще го добавя в следващите клипове, ако има нещо, което да обясня. Също и ако, нали, има някакъв въпрос, нещо, което много трябва да се обясня, може да го обясня в следващия клип, за да може и други колеги, нали, да не го обяснявам по много пъти на много хора. Само веднъж. Сега за днес приключвам с пчелите, ще се върша друга работа. Утре, ако времето ми даде, отивам да сложа и на другия пчелин питките. Ще видим, може и да снимаме там, може и да не снимам, ако да се забравя камерата или ако много бързам. Вече е следващия ден. Току-що приключих с слагането на питките на втория пчелин. Ето го и него. Не снимах, понеже като тръгнах насам, времето беше слънчево, ясно, без вятър. Като пристигнах тук, започна един вятър и гледах максимално бързо да им сложа питките и да затварям. Тук имам едно паднало семейство, който е гледал последните клипове, като заземявах, имаше две семейства тук нападнати от оси. Едното се е спасило, другото е загинало заради осите. Вътре в кошера има по дъното умрели пчели заедно с оси. Меда все още е в кошера, т.е. някъде преди да почнат студовете. Най-вероятно е приключило семейството. Има все още 10 пчели вътре живи, но те може би са и чужди, не съм сигурен. Като цяло съм доволен, поне за сега. Ще видим на пролет, тогава ще покажа семействата, нали, и най-слабите, и най-силните как са. И тогава ще кажа повече за наблюденията, които имам спрямо предните зими. Но това е положението. Днеска е 7 януари. На двата пчелина имам общо една загуба. Нали, тук. Като тук може би има едно или две семейства по-слаби, които са ми под въпрос. Другите според мен би трябвало да презимуват без проблеми. На другия пчелин са 3-4 семейства. Но все пак ще видим, като дойде пролетта, какво е оцеляло, какви загуби ще има. И ще направим съпоставка спрямо
миналата пролет, когато имах 50 и няколко процента смъртност. Ами това ще е за този клип. Ако ви е харесал, палец нагоре, ако не ви е харесал, палец надолу. Ако има въпроси, нещо, не се притесняйте да пишете, може и налично в Facebook. Ако е нещо по-дълго за обяснение, може да го обясня в следващия клип. Чао и до следващия път!